Сега снима почва его. Да. След това човек. Нали Пиронков беше? Пещта на Ибрахим Пиронков от град Якоруда, частично е превършена. Нужна е козметика. И да му е херлия. Жив и здрав да е. Да си я ползва със здраве. И все за хубави неща. Ибре, честито. Живи и здрави. Да ви е харлия и на младежите тук, и на моя човек. Така. Живи и здрави да сте, да си я ползвате със здраве. Да му е лека ръката на Ибрахим. Другата седмица пак да сме в Якоруда. И още веднъж от мене херлия да му е на момчето.